политическия терен, заедно с Цветанка Андреева и професор Евгений Дайнов. Здравейте, радвам се да ви видя. Добро утро. Здравейте. Как ви изглежда политическия терен с оглед на тези престрелки през последните няколко дни? Вече се нарича дори като истинска война, която се разразява между президента и Делян Пеевски. Господин Магницки, мистър Кеш. Да, цитирам тях, да го упомена за пореден път. Да, ми това определено си е война и междуинституционална и чисто политическа война се води, която в определени моменти става много сериозна. Според мен момента е сериозен, защото това е, може би, най-ярката политическа атака срещу президента. Ма до кого може да доведе? Ето това нещо, което се разиграва в момента като политическа престрелка. Къде може ли отзад напред, може да доведе до политически проект на президента Радев, който е внушаван, очакван. Вече се говори, пророкуван. Излезе информация, да, че и вижте, патентното сякаш вече... Да, името е запазено, да. 3 марта. Сякаш вече институцията президент не може да го предпази. Нали, той използва като и като законови така положения на президента и като власт. На Радев ще му трябва вече да пази явно и имунитет. Да разбирам ли, че ще проблема тук е според вас за президента, а не за Пеевски, Петков, Василев и Борисов? Битката не е Пеевски президент, според мен тук говори ДПС. А когато ДПС говори в българската политика, нещата са доста по-различни от това. Просто един депутат да излезе и да се стреля. Радев също пусна своята така артилерия в действие. Прави впечатление, че цялата администрация, която по принцип трябва да е политическа, да е извън изобщо политическия коментар, но всички негови стратези, съветници, включително вице-президент, излезаха за да го защитават. Като вижте, не дадаха нито едно рационално обяснение в публичните обвинения за корупция с конкретни имена, а нападат противниците на Радев, правителство, и че ви опоканил с глобката. А, това е много интересно. Кой го е поканил? Добре, професоре. Вие какво виждате? Позиционират се. Дайте да ги огледаме. Значи, всички очакват, че покрай ротацията ще има някакъв трус в конструкцията на властта, да го кажем. И всички са позиции. Сега дали ще има трус или не, малко ме съмнява, че ще има голям трус, но всички си мислят, че ще има трус и гледат да се нагласят от сега. Президента се наглася да си обяви проекта на някакъв етап. Той си каза, че има нужда от нова партия, че той спасител едва ли не ще излезе. Делян Пеевски си върши, освен работа на ДПС, върши своя работа. И се позиционира. Той си каза, трябва да ги слушаме, те си казват. Делян Пеевски си каза, искам да стана министър-председател. Значи, той се позиционира да поеме някаква власт покрай ротацията, така че да се излезе на пистата. Ма също времено казват, че не искат министри. Ма той иска да бъде министър-председател, не иска да бъде министър. Той има и друг проблем вътре в ДПС, че му е паркиран Джевдет Чакъров като така усмирител. Няма да е един уличен господар. Така че те се позиционират. Нали, и атаката пък срещу ПП, тази смешна история с апартаменти и къщи. Там пък е, значи те да бъдат максимално отслабени, като дойде време за ротацията, така че власт да изтече към други играчи. Към ДПС и към президента. И към Борисов. За кого обаче тази ситуация е проблем, и вас да попитам? За президента или пак, повтарям, за Пеевски, за Петков, за Василев, за Борисов, за Христо Иванов, за Атанасов? За проблем кого? Е за тези с най-взискателния електорат, което са ППДВ. За тях и за това тези атаки... стреляте мен от там, тази смешна история с апартамент ли, къща ли, какво беше, да ги изкарат нечистоплътни, че те са маскари и техния електорат да каже, би вие станахте като тия, нали? Така че основната цел е тяхното отслабване, мисля, в цялата тази галимация. Успява ли ситуацията да отслаби в действителност средиците на Продължаваме промяната Демократична България? Имаме, между другото, и данни от изследването на Тренд, и предлагам сега, като започнете да говорите, госпожо Андреева, да гледаме и данните. Колеги, моля, покажете първата графика, където виждаме разпределението на силите по партии.
Продължаваме промяната Демократична България са някъде около 17%. Надявам се всеки момент да можем да ги покажем тези данни. По поръчка на 24 часа е изследването на тренд. Вижте, всеки удар по... Ето ги. Да, 17,8% продължава промяната Демократична България. ГЕРБ СДС са с 24,8%. Възраждане са 14,6%. Общо взето се запазват тези тенденции, които бяха забелязани. Спад има в ППДБ, но според мен това не е точно в удара и така в битката с президента, защото класическата опозиция на президента в политическия смисъл, това беше ГЕРБ още преди години. Някакси ГЕРБ основно издигаха кандидатурите, противници на президентските избори срещу президента Радев. Президента Радев така дигна юмрук и започна една и компроматна война, ако щете, и институционална война срещу управлението на ГЕРБ. Та в този смисъл самия президент Радев не е политическа алтернатива. На това, което наблюдаваме, неговите удари, аз твърда, че срещу всеки един в тази коалиция, включвам тук и ДПС, е удар по този евроатлантически консенсус, който, между другото, не е просто сглобка, а то е изпълнен така с идеология и с ценности, на които Радев е противовес. Радев вече е разпознаваем като проевразийски настроен политик в България. Така че той от тук насетне ще бъде този контрапункт чисто политически. Той вече се определя като опозиция на цялото правителство, на цялата идея за евроатлантическо управление, между другото. И тук, говорейки за Радев, само да кажем, че няма кой знае каква съществена промяна в оценката му за неговата работа. Числата сочат 36% го оценяват положително, а отрицателно 52%. Порасна, значи, отрицателния. Да. Вижте, има една голяма заблуда в всички данни за всички президенти. От Желю Желев насам. От Петър Стоянов, от този преди него, как беше социалиста. От как има президенти? Винаги има от страна на публиката огромен процент доверие в президента. В сравнение с който да е бил друг политик, в момента, в който престава да бъде президент, това доверие изчезва. Тоест, това не сме ни казва, политическите им проекти. Не ни казва кой знае какво. Виждаме политическите проекти. На Желю Желев политическия проект за 2% и половина. АБВ-то на Първанов и то някъде там се мутае. Така че те не ми дават нищо политическо като знание оценката за президент, освен че българите след като са го избрали, президентската институция я подкрепя, защото са гласували директно за президент. Това ми казва. По отношение на ротацията, ако погледнем към предстоящия месец февруари, само да затворим темата, че ми току-що ми хрумва въпроса, свързан с всички сигнали, които се закамват да подават и от ДПС по отношение на касички в президентството, корупция и така нататък. Вчера БСП за своя брифинг, за всички пък те сигнали, които вече са придвижили към прокуратурата, но действие не виждат. Очаквате ли тази история, която е в рамките на политическото говорене, на практика да прерасне в наистина някакво конкретно разследване с твърдения, обаче и доказателства за такива корупционни действия? Много е вероятно, защото става въпрос за едно дълго управление на президента Радев чрез служебната му власт. На практика затова казвам, че той не може да бъде нова политическа алтернатива, защото той вече беше управленско статукво. Той имаше една, вече е клише да се каже, но безконтролна власт. Власт, която не може да бъде контролирана от парламент. Той сам назначаваше правителство, което трябваше и съответно да контролира. Така че отговорността за всички прегрешения в служебните мандати пада, ако щете, дори не юридически, но пада върху президента Радев и като назначение, и като контрол над властта. И вече беше говорено за конкретни хора в президентската институция. Иначе за СМС-ите, за опита за интервенция в силовите структури на държавата, структурите за сигурност, ако щете и службите, това стана публично известно. Така че нещата няма да спрат само с политически престрелки, според мен. Според вас? Тук има една голяма питанка. Дали Сарафов в качеството си на действащ главен прокурор ще играе властови и политически игри, както правеха предните двама и Гешев, и Цацаров.
те играеха политически интриги, въртяха, а не бяха стожери на правния ред. Ако е сторожа на правния ред, Цацаров ще следва, ще разследва всичко и ще стигне до някакви изводи. Сарафов. Ако ще играе политически игрички, ние не знаем каква ще му бъде играта. Очевидно някаква закачка с ДПС и с Пеевските, че в момента. Зависи дали ще играе въже играч в политиката или шеф на прокуратурата. Ние не знаем за сега, няма знаци. На финал сме на нашия разговор. С по едно изречение връщам на това, което каза професор Дайнов малко по-рано, че всички сякаш са в очакване за турбуленции по време на ротацията. А друг е въпрос дали ще ги наблюдаваме. Февруари месец вероятно ще бъде най-динамичния от гледна точка на разговорите. Малко по-рано в ефира ни Румен Христов от СДС заяви, че ако кабинетът след ротацията е политически, то СДС ще предложат министри. Питайки го в кои ресори, къде беше посочено земеделието и икономиката. Възможно ли е от през тези договорки на практика да се стигне до по-сериозните турбуленции? Според мен турбуленциите няма да са вътре в коалицията, просто защото тя отдавна вече е договорена, ако щете, като календар, като политическа институционална смяна, но по-скоро отново ще има сблъсък между президента, който ще се възползва от правомощията си по връчване на мандати, там цялата процедура по бавене, забавене, политически речи, всички телевизори ще го излъчват, какво ще каже на при връчване на мандатите. Ще бъде сблъсъка отново между президента и управляващото мнозинство. Много хора ще се опитат да произведат трус, какъвто не е заложен. Сам по себе си няма да има трус, някакво голямо земетресение. Много хора ще се опитат да произведат трус. Радев ще бъде един от тях. Но едва ли ще има голямо разбъркване, защото то се вижда. Така наречената сглобка. Това управление общото изглежда все по-жилаво със всеки изминат ден. Благодаря ви. Тепърво ни предстоят разговори, между другото, и по отношение на службите, на регулаторите. Трябва да се изготви регламент, доколкото знаем ние от самите лидери, които го оповестиха. Може би там ще са по-тежките разговори и преговори. Да. Благодаря ви много за това гостуване.